Янко си. Не, сте пияни, човек. Тав телефонни предизвикателства, дами и господа. Искам да звънеш на баща ти и да кажеш, че си платила за въздух с ванилия на бензиностанцията, защото си изпукала гума. Добре. Правим ли го? Добре. И печелиш тав. Добре, айде. Да, мон. Абе, тати, на бензиностанцията плаща ли въздуха, с който пълнят гумите? Не. Защото бяхме сега с Янко с колата, защото той нали е с колата тук в Банско и ходихме до бензиностанцията. И аз оставиха сама с хората и ме накараха да им дам пари за някакъв въздух с ванилия. Не можах да разбера. Ако е с тези машинки, не се плаща. Как? Защото ми взеха 50 лева. Ма вие луди ли сте? И ми бях без момчетата и малко. Имаше различни, имаше с диня, с карамел, с ванилия. Въздух. Да, За гумите. за гумите. Нищо, Янко. Янко си. Не, сте пияни, човек. Ние винаги казах, че аз съм с него тук, как сме пияни. 50 лева си дала за въздух. Да, с ванилия. Абе, аз стига да се бъзика. Възикам се, да. Ма въздух с ванилия няма, бе. Няма. Издиня няма. Яще там, яще салатите хубавите. Айде. Вие иначе се базикате, ама две думи на сервитьора и му върнем салат. Айде. Печели си този тав. И кои са най-добрите напитки? Тав.